Пролетта е идеалният сезон за пълно отдаване на външния вид. Звездите не правят изключение. Не говорим единствено за знаменити киноикони като Мишел Пфайфър и Ума Търман. Нашите момичета също не изостават от най-новите тенденции в грижа за кожата. Засякохме Антония Петрова и Пламена с любопитство да се запознават с исландските козметични иновации в областта. Аздис Ранд лично разясни на Мис България и певицата, че копринената й кожа е в резултат на правилната грижа, която полага всеки ден. Думите на ледената кралица се потвърдиха и от специалист. Госпожа Даниела Георгио обясни, че благодарение на напредналите биотехнологии, днес може да си позволим дори да върнем времето назад. Една жена, за да бъде красива, тя трябва да използва качествени и чисти продукти, за да бъде не само красива кожата й, а също така и здрава. Това е много важно, защото красотата е сила и самочувствие, а здравето е сигурност и спокойствие. По цял свят властва тенденция, насочена към природосъобразен начин на живот и грижа за здравето. Най-новото откритие в областта, епидермалният фактор на растежа, който се извлича от растения, е основно ДНК оръжие в борбата срещу бръчките. Биоефектът на протеина ускорява обновяването на кожните клетки. По-любопитното е, че печели на създателите си Нобелова награда за медицина. А когато сме здрави и красиви, за нас няма непреодолими граници. Всяка дама се стреми към подхранена, свежа и хидратирана кожа на лицето. Най-хубавото е, че днес постигането й е абсолютно възможно. Бъдете сияйни и се наслаждавайте на всеки миг от живота.